Камерджи след добоя с Дунав, Берон не успя да победи, но мнението ти за мача? Еми, не се получи много красив футбол, имаше повече единоборства, дълги топки и какво да ви кажа, който съм умея да вкара преди вратата, можеше да излезне на победител, но видяхте, имаше много борба и направихме двата отбора по една грешка и се получиха два гола. Берон отново не успя да победи навън, според теб виждаш ли някакъв проблем психологически или на кого отдаваш това? Ми не, не виждам да е някакъв проблем психологически. Ми не знам, не мога да кажа. Проблем, че трябва повече характер да показваме и повече желание и борба. Благодаря.